Аз се радвам, че макар и в не е толкова голям състав, колко са, например, авторите в тома, имаме този хубав повод да се съберем, макар и онлайн, в тези доста така несигурни и неспокойни по-точно времена. И този повод е излизането на тома, сборника с статии по спиралата на познанието, който е посветен на 80 години от рождението на професор Тодор Иванов Живков. Всъщност, тук повечето знаят, че юбилейната година беше 2018-та и така, разликата в времето, това, че тома излиза по-късно, се дължи на това, че самия юбилей ние отбелязахме с една конференция, като впоследствие по-голямата част от докладите, изнесени на тази конференция, всъщност влязоха в обхвата на предлагания том. Конференцията се казваше Локум и Универсум 20 години по-късно. Фолклористиката, етнологията и антропологията в съвременния свят. Това заглавие е дължа на Росен Малчев, един от съорганизаторите на конференцията и заедно с мен съставител и на този том. С заглавието всъщност на конференцията тогава всъщност правим препратка и към една годишнина от излизането на едноименна книга, чието автори са професор Живков и съпругата му професор Веска Кожухарова Живкова. Така че имахме възможност и нея да отбележим и почетем, макар и самата конференция да беше обявена само в чест на 80 годишнината на професор Живков. Конференцията се проведе почти точно преди две години, средата на ноември месец 2018 година в Нов български университет. Аз така винаги съм смятала и съм казвала, че професор Живков е мой учител в науката и въпреки, че вече е така доста дългия ми път, през доста дългия ми път в науката съм изпитвала различни влияния и така съм се повлиявала от различни авторитети, си остава факта това, че именно благодарение на срещата ми с него, на това, което чух и научих от него като студентка на времето, се ориентирах и към това, което правя сега. Тоест, срещата ми с него, така да се каже, предопредели професионалния ми път по-късно, защото наистина до тогава нито фолклора значеше нещо за мен, нито бях ходила на село, но така, чрез участието ми в водения от професор Живков кръжок в Софийския университет, всъщност успях да се запозная с тая магия фолклора и с не по-малката за мен магия на аналитичното му изучаване фолклористиката и така до днес. Но това не го казвам, за да прави някаква директна връзка между себе си и професор Живков тук, поне които присъстваме всички или сме били негови ученици, или в някакъв следващ етап сме работили като негови колеги съвместно с него. По-скоро
така, думите ми са свързани с самия импулс за иницииране на конференцията, като мой учител, професор Живко, винаги е бил изключителен авторитет в науката. В очите ми аз изпитвам голям респект към личността му, към работата му. И така в един момент си дадох сметка, че въпреки този респект, уважение, някакси пропуснала възможността, не успях да се озова на няколко такива инициативи, две или три, за честване на предишни негови юбилеи. Трябва да призная, главно мотива за моето неуспешно участие беше, че към дадения момент така нямах готовност да се представя с някакво изследване, което аз смятах за достойно за моя учител. И така в началото на 2018 година, доста критично отнасяйки се към собствено поведение в случая, аз реших, че би трябвало да се ангажирам малко по-активно с отбелязването на тогава 80-та му годишнина, за да мога този път наистина по-успешно да засвидетелствам неспиращото ми уважение така към неговото дело. Затова се свързах с колеги от други институции, които имат сходен на моя опит и контакт с професор Живков, с Валя Райчева от Института за етнология и фолклористика с етнографски музей, с Меги Златкова от Пловдивския университет, с Росен Малчев от Асоциация Онгъл. Това бяха така и структурите, извинявам се за малко сухозвучащата дума, където така, заедно имаме споделен опит с професор Живков, не само в правенето на научни изследвания, но и в разработването на тогава през 90-те години нови за България програми по етнология. Не успях само да осъществя контакт с колегите, които правят програмата по етнология в Юго-Западния университет в Благоевград, но с споменатите колеги направихме един организационен комитет, за да можем да поканим колкото се може повече колеги, ученици, последователи, съмишленици на професор Живков и да направим тази юбилейна конференция. И действително, мисля, че се получи доста приятно събитие. Най-вече заради това, че успяхме да се съберем толкова хора. Голяма част от нас доста време не се бяхме виждали и работили заедно. На конференцията бяха изнесени 23 доклада, като участниците бяха, освен от споменатите институции, също така ето Николай Папочиев от Софийския университет. Аз броя Ники като представител на школата на ЮЗУ, тъй като нали, оттам е и неговия контакт най-напред с професор Живков и с програмата по етнология, която професор Живков инициира там. Също така колегите от Русенски, от Сливенския исторически музей, професор Николай Немов и доцент Владо Демирев. Извинявам се, забравям, че нашето
събиране се излъчва и пред по-широка аудитория и малко по-неформално. Тук се обръщам към всички, може би не е казано на всички титлите, но може да обобщим, че участниците в конференцията бяха все утвърдени изследователи и преподаватели в областта на фолклористиката, етнологията и антропологията. И за наша радост, пловдивските колеги осигуриха и няколко млади колеги, студенти, докторанти, които също се включиха в тази конференция, така че постигнахме и така известна приемственост през поколенията. Можахме да покажем. Радваме се, че сред участниците в конференцията беше и, да го кажа, нейният доайен професор Иван Маразов от страна на Нов български университет. Той беше потвърдил, че ще се включи тук в днешната среща, но вероятно има понякога има и технически проблеми за това включване. Но да не разказвам толкова за конференцията, макар че ми е приятно да си припомня онази двудневна среща с интересни дискусии. Хубавото беше, че освен докладчиците имаше и други присъстващи аудитория, колеги, които се включиха в дискусиите, и наистина се получи една приятна и според мен доста плодотворна среща. За щастие успяхме повечето от докладчиците в конференцията да подготвим своите текстове и за публикуване. Така че от 23 доклада тогава 16 текста бяха завършени, предадени и включени в състава на сборника, който представяме днес. 16 статии с общо 17 автора, тъй като една от статиите на колегите от Сливенския исторически музей е с двама автори. Сега, както беше обявен и обхвата на конференцията, така и тези статии са доста разнообразни тематично, методологически. Има такива текстове, които са строго или тясно в областта на фолклористиката. Имаше и немалко текстове, които по-скоро са развити в методологията, парадигмите на етнологията и антропологията. Това разнообразие, естествено, беше и търсено, но той реалистичен образ, отражение на многостранния принос и дейност на самия професор Живков, когато отбелязваме, честваме чрез този том. И съответно, самото подреждане на статиите вътре в тома даваше възможност за различни избори, така да се каже. Надявам се, че с Росен сме направили един от добрите, не смея да кажа най-добрите избори и решения, но събрахме статиите. Това си позволявам тук да го опиша и поради факта, че повечето от вас все още не са видели така наяве тома, не могат да го прелистят. Четири тематични раздела. Статиите са събрани именно по съдържание и по насоченост. Не е да кажем по ранг или заслуги, т.е. имаме едно хубаво силно начало и още по-силен край, бих казала, с доста интересни текстове и по средата.
Четирите тематични блока са съответно назовани антропология на фолклора, следващия е миграция, общност, култура, следващия е мит, история и знание и последния е преосмисляне на наследството. Не знам дали е от интерес и полза да кажа какви текстове са в всяка от тези части или просто да ви дам възможност да направите изказвания, да споделите впечатления, ако не е конкретно тома, то от предшестващата конференция, тъй като тези, които участвахте тогава, имате представа от текстовете. Ще започна с благодарност първо към Меги Елчинова. И освен това, и към нея, и към Росен, които пък направиха възможен този том, като събраха текстовете, подредиха и редактираха всичко, което ние участниците бяхме написали. И за това, че този том вече, както се казва, в ръцете на Наталия и на някои други щастливи колеги, които са го видели в книжният му вариант. Когато тя сподели, благодаря, Наташка, когато тя сподели идеята първо за конференция, и второ, чрез тази конференция да се срещнем и да си поговорим отново. Разбира се, бяхме много така радостни и катедрата по етнология от Пловдивския университет да се включим, защото неизменно съществуването на тази катедра и на специалностите, които в последствие развихме, вече не само етнология, се дължат на така първоначална идея, мечта, може би. Тук има хора, които повече могат да разкажат за това, на професор Живков и на това, че той успя да създаде екип и в Пловдивския университет, а както на много други места. Разбира се, че етнологията от 90-те години, когато аз учих там, като студентка, не е същата като етнологията, антропологията, която в момента развиваме и се опитваме да развиваме. И смятам, че това е най-хубавото. Защото, всъщност, това, заради което етнологията ме спечели, тъй като аз учих първо нещо друго. Аз вече бях студентка в университета и в първи курс се запознах с професор Живков, ходейки така на лекциите, които той имаше с студентите по етнология. Беше, че той провокираше всеки да се вземе с нещо ново. Така че именно това новаторство, което е много запленително, беше искрицата, която пали явно и много хора като мен. Но и това, че в следващия момент осъзнаваш, че трябва да си отговорен и трябва да знаеш много други неща. И за да преведеш една идея от идея в така поле, разработено етнологско поле, трябва да се извърви един дълъг път. Така че се радвам, че този том е сред нас, вече написан, готов, защото той представя, доколкото ми е известно съдържанието му, пътищата и пътечките, по които всеки един от нас като автори, а и в така съвместна работа с колегите си, защото със сигурност мога да кажа, че си имаме една етноложка, антроположка общност в България. Може да не сме много, но поне се знаем кой, къде, какво и как. Сме извървели. Така че ние се бяхме заиграли, когато празнувахме 20 годишнината от етнологията в Пловдивския университет с запетайката.
И с това, че професор Живков така използваше запетайката плюс но, за да така предизвика да вървим насетне. Така че и този том по спиралата на познанието също е някъде там между запетайките, защото нито спиралата, нито изреченията имат истински край. Благодаря ти, Меги, и за тази връзка също, която направи с предишни издания, както посочваме и в началото на този том, то е само един скромен такъв знак на признателност и така на отбелязване на нашето отношение към професор Живков и също време начин да поддържаме тази общност, за която ти спомена, да стоим в контакт самите ние и от време на време да се срещаме в така едни по-различни общи конфигурации, за да споделяме опита си лично от първа ръка. И като един само от тези знаци на признателност към паметта на нашия професор, то не е с някаква претенция, че е отличителен, най-важен, най-значим. Така че наистина то е просто реплика към този голям диалог с други публикации, други колеги, други участници. Ако има някой друг желание да... Наташа, видях, защото съм включила сега. Не виждам всички на радичката отгоре. Заповядай. Благодаря. Аз много се радвам на това събитие, което пак ни събира. Тъй като се споменавам многократно, че само аз изглежда имам книгата пред мен и мога да се фукам с нея сега. Казано неформално. Много бях щастлива още на конференцията, че там се събрахме отново онези, бих казала, единомишленици около фигурата на професор Живко. Човека, който ни е дал импулс в работата ни до сега, независимо кой кога се е срещнал с него, как се е насочил към областта, в която работи, но този отпечатък, който той оставя у нас и продължава да е така, е много силен. Това се видя и на конференцията, и от разговорите ни там, от дискусиите, от чутото от всеки един от участниците, но се вижда и в този чудесен том, който така много артистично е направена, самата корица още. Вижте, може би не се вижда добре, защото вие си мислите, че е размазано заради камерата, но всъщност самата снимка е направена на флу, както се казва. Едно така намигване от миналото, като че ли, в цвят на едно хоро, в което може би символно ние сме се заловили всички и някой ни поднася хляба с свещичките и този хляб в подноса, който е тук, може би той ни е дал много. Някак си така в момента ми дойде това тълкование. Не знам дали авторите на корицата са мислили в символна посока, може би е така, Меги ще ни каже. Но и вътре, в самата книга, тя се е направена по всички правила на книгоиздаването, за което очевидно трябва да се благодари на, как се казва, центъра, издателския съвет на Нов български университет. И да погледна все пак как точно е изданието, но това е, да. Да, то се води издателството, издателския съвет ги одобрява, да. Одобрение с една хубава бяла хартия, с илюстрации цветни, които има вътре, ето така изглеждат в една от статиите, които случайно ми попадат, но е едно качествено издание. Но то ми се струва, така да не се хвалим като автори, но все пак то е качествено и като съдържание. Аз приветствам много от това отделяне на разделите, които съставителите са измислили. Разбира се, с началото на уводните думи на Магдалена Очинова, но и след това първото е антропология на фолклора.
И тук и аз да кажа спомени, защото да, оттам винаги тръгва всеки от нас. В секция Теория на фолклора професор Шивко беше човека, който изобщо ни отвори очите за антропологията като подход. Антропологията на фолклора и на всичко около него. И оттам много от нас намериха темите на бъдещото си научно развитие. И именно там започва с една тема, този текст, който е на първо място тук в раздела е на Пламен Бочков, Цепенков, човешкото тяло и антропологията на фолклора. Това ни връща към онова време, 90-те години, когато професор Живков постави тази тема в секцията и всички започнахме под негово вдъхновение, импулс и ръководство, един семинар антропология на фолклора, който след това прерасна в две книжки на български фолклор, тематични и след това и доста от нас продължиха в такава насока да работят. Така че нищо случайно няма именно този раздел да бъде на първо място. Тук е след това и текста на Росен Малчев за общността на здравичките. Тук пък идва сакралното, демоничното, фолклорната вяра. Това са пак теми, които професор Живков много държеше на тях, включително и в своите публикации, в последната си книга «Локус и универсум» го има това. Там пък е връзката с асоциация «Онгъл», която той, на която беше мотора, създателя, заедно с другите ни колеги, които развиха тази линия. Моя текст, разбира се, аз да се сложа тук като човека вдъхновен от професор Живко с инструментална музика и свирачи, защото той тогава много хубаво ни разпредели. Каза, Боряна Александрова ще пише за пеенето, Наталия за свиренето и Ана Щърбанова за танца. Така ни постави в едни рамки, в които аз нямах толкова нагласа тогава, но тръгнах в тази линия и открих колко ползотворно е това поле. Та отново говорим за влиянията върху всеки от нас. Така и по-нататък Николай Павучиев, който може би ще си каже нещо за, е написал за методологията, теоретичната методология на професор Живков. Други пък колеги се втурнаха към миграционните проблеми, процеси, изследването. И аз съм между тях, но тук не съм се занимавала с това. Но тук са текстовете и на Владо Пенчев, и на Меги, на Магдалена Елчинова за българите в Истанбул, за обучението на Мария Димитрова. По-нататък в мити, история и знание. То така един обзор на книгата става по този начин, да видим как са дошли тези текстове. И тук на Маразов за тракийски образ на безсмъртието, на Любомир Миков, постъпките, стъпки по стъпките на пророка Мохамед, на Константин Рангочев за фолклорната история и на Владо Демирев и Диан Дряновски фолклорната биография на селището. Все колеги, които работят дълго и продължително върху тези проблеми. И преосмисленето на наследството вече в по-съвременен план, разгледано, много сполучливо сложено в края като раздел, с текстовете на Ирена Бокова, на Меги Златкова за града и сетивността, на Николай Ненов за рибарите по Дунав, на Веселка Тончева за български възрожденски песни и техните трансгранични миграции, на Краси Кръстанова за фестивалите като ресурс на градско развитие по примера на Пловдив. Накрая, разбира се, както във всяко едно юбилейно издание, присъства и биографична справка с по-важни публикации на професор Живков. Мисля, че това е един така от сериозните приноси към личността и почитта към нашия професор, както го наричаме. В поредния юбилей сборник ще имаме и за напред такива поводи да се срещаме и така през няколко години в по-важни дати да си припомняме, макар че дали го казваме или не, той присъства в нашата работа винаги и като коректив, и като стимул. И най-много се радвам на това, че толкова различни хора, вече работещи на различни места, по различно време, срещнали се с професор Живков, имаме много общо и той продължава да ни обединява със своята личност.
Благодаря ти, Наташа, за това, че ме допълни така при представянето на тома като съдържание за много точните ти наблюдения и в началото. Аз само мога да кажа, понеже Наташа наистина показа как са разпределени статиите вътре, че като ги четях в ролята на съставител, вътре в самите текстове някакси тези връзки, които ме насочиха към един или друг тематичен блок, са много по-силно изразени, отколкото може би звучи така само по заглавия, като се погледне, защото като методология, терминология, начин на разглеждане на нещата, връзките са по-изявени. Сега, може би така текста, който е по-различен, но сме го наместили в един от тези блокове, е този на Николай Папучиев, който някакси единствен се осмели. Аз дори не случайно използвам тази дума, защото аз не се осмелявам да така направи един. Да ни предложи един поглед аналитичен върху приноса на самия професор Живков. Такива изследвания има и други, публикувани преди това. Аз съм сигурна и, че си струва отново с оглед на тези променени, както и Меги Златкова спомена, вече посоки, в които работим и нов поглед, който имаме върху тези дисциплини, с които се занимаваме, да се преосмисли отново и критично дори да се погледне много големия, в смисъл не малък като обем и обхват принос на професор Живков. Иначе като коментар към, как го кажа, полиграфията, външния вид на тома, всъщност този пример с корицата ни вкарва в, може би, най-спорната точка, защото от хората, които имаха възможност да видят наяве тома, не така на картинка или от разстояние, получих противоположни коментари. Едни са много критични към корицата, други като Наташа са по-благосклонни. Всъщност снимката е приноса, участието на Васил Гарнизов в нашия том, не с текста, с снимка. Корицата, разбира се, е оформена от хората, които работят в издателството на НБУ. Тома имаше и съм го споделяла с някой, за съжаление, не е лека такава история на издателска подготовка, на която няма да се спирам, защото смятам, че това беше някакво изключение, така и лошо стечение на обстоятелства. А може би аз съм виновна, както казах, никога не ми върви, когато правим нещо за чест и памет на професор Живков, все нещо се явява да попречи. Може би тук това е било лошо ми късмет в това отношение. Имам предвид, че така и малко по-бавно, по-дълго време се работеше, по-бавно излезе. И самото оформление всъщност беше така основно по-трудно вървящото. Аз, докато говорим за корицата, мога да си позволя, макар и не в точен цитат, да предам думите на Любомир Миков, един от авторите в тома. Той ни поздравява всички. По технически причини не може да се включи в днешната дискусия, но ми изпрати една такава кратка съдържателна оценка. Приветства много съдържанието, подредбата. Всъщност за мен това е важно и от страна на всеки един от вас, като го види тома и всеки, който го е прочел и го познава, тая обратна връзка относно съдържателната страна, но за нея, колкото коментари съм чула, са положителни и това наистина ме радва.
Но той е критичен точно към корицата, самото композиране там, как са спазени баланси и съотношения. И отправи така една критика, че не вижда символ, символика в корицата. И сега Наташа го опроверга, макар и да не знаеше, че е в спор с Любо. Аз също смятам, че ако се търси символика, тя може да се види. Що се отнася до чисто полиграфическото решение, композиционно, тук не съм специалист, но се надявам, че като цяло тома ще се възприеме положително и от една по-широка аудитория. И също така се надявам да достигне и до студентите, защото те, ако и доколкото познават професор Живков и неговите трудове работа, го знаят чрез нашите лекции, това, което ние им казваме. Но смятам, че такива издания разширяват това познание и в крайна сметка поддържат и духа, и влиянието на самия човек, на който сме посветили това издание, жив. Добре, друг някой, ако иска да каже нещо, може да питате, и аз приемам, както казах, и критични коментари, както този на Любо, отговорих му, даже защото и грешките са нормален такъв елемент от нашия път в науката, в което и да е начинание. Някакси в тези все по-тягостни за мен времена, ми се ще да си напомняме положителните неща, но това не означава, че в случая избягвам критиката. И мога съвсем така ясно да заявя, че като представител на Нов български университет, департамент антропология, който пряко работи в тази област, на която е посветен този том. И като представител на институцията, която издаде тома, така, приемам всички възможни критики и забележки като моя отговорност. Тоест, тях към мен ги адресирате, а похвалите към всички автори и участници. И може би така от вълнение аз пропуснах най-важното, но искам да кажа, че съм искрено благодарна на всички, които и по време на конференцията се включихте и после имахте възможност да отделите време да подготвите и тези публикации. Наистина съм благодарна и за мен беше удоволствие. Се надявам, че и върху други такива подобни неща, събития от различен характер, ще имаме възможност да работим пак заедно. Ами, първо, наистина искам да благодаря за този том, както и за самата конференция, както и другите преди мен казаха, че тази конференция всъщност беше тържество на сътрудничеството, тържество на общия опит, тържество на общия път, по който ние вървим. И макар, че всеки е тръгнал по някаква пътечка, то като ручейчета, различни ручейчета се вливаме в една река, която, плувайки в нея, не знам, може да ни отведе в много интересни, да ни въведе в много интересни истории, по-скоро. И тук ми се иска да си припомним, освен за професор Живков и за Веска, Веска Живкова, която онзи ден имаше рожден ден и която винаги е била до него, която всъщност винаги с много голямо пристрастие се включваше в нашите дейности, обсъждаше нашите неща, правеше коментари. Как да кажа, аз
Някак си винаги, като се сетя за единия, се сещам и за другия. И ми се струва, че е по-добре, вместо да си говорим дали има някакви недостатъци този том, е по-хубаво да си кажем колко е хубаво, че този том съществува, колко е хубаво, че сме били заедно, колко е хубаво, че можем да продължим да бъдем заедно, да продължаваме да предаваме този опит на по-младите ни колеги, да продължаваме да се развиваме в някаква дейност. Мисля, че никога не е късно човек да се развива. Не сме останали такива рутинници да се занимаваме с нещо години, епохи. А по-скоро винаги ни привлича нещо ново и може би това също е заслуга на професор Живков, нещо, което Меги отбеляза много точно, че Аби Шилов в турба не стои и е прекрасно, че можем да продължим към някакви нови територии, нови пространства, нови идеи. Така че смятам, че това е най-хубавото и този том всъщност е една от стъпките, последователните стъпки към утвърждаване на едни идеи, за да могат да бъдат полезни за нови авантюри, бих казала. Ами благодаря ви много. Благодаря на всички. Ники, ако иска нещо да каже, че не го виждам. Да, защото аз съм с телефон и малко е трудно с микрофона. Не знам изобщо дали така в реално време достига до вас гласа. Добре, благодаря ви. Аз в началото искам да благодаря на организаторите, които ме поканиха да участвам на тази конференция и да кажа, че за мен беше преживяване, защото освен професор Живков, там бяха и други хора, които наричам учители. Те са ми преподавали още и в преди много време, когато съм бил студент, а по-късно и през техните текстове, така че за мен това беше още по някакси двоен повод и как да кажа, двойна причина човек да се старае, за да може да не разочарова хора, на които по някакъв начин държи. Колкото до текста, който съм се опитал да направя, това, което каза Меги, че текста някъде по-трудно е влязал в някои от разделите. Той на този текст му беше трудно и на конференцията, защото когато го бях чел, ми бяха вдигнали колата от паркинг и на наказателен паркинг я бяха закарали и го приех като знак от небето, че такъв текст не трябва да има. В край на краища обаче се насилих и го направих. Така че надявам се да е показал отношението ми към професор Живков. Аз в началото преминах през, как да кажа, някак си преминах през една двойна спирала. Първоначално абсолютно епигонство до как да кажа, някак си до себеотрицание в чисто такъв идеен смисъл. И по време на работа и на такива на начални текстове, на практика текста нямаше особен принос, защото навсякъде намирах, че вече Живков го е казал и че не мога да кажа нищо повече от това. Впоследствие обаче с годините и с натрупването на някаква рутина, човек вижда начина по който всъщност не вече някакъв монолитен, завършен, цялостен интелект по някакъв начин може да смазва тия, които са след него или да бъде такъв критерий, че самите те да се отблъстват. Напротив, това, което успях да установя, че става дума за един много човешки подход с много голяма доза на смешка и автоирония дори. И че самия Тодор Живков не само, че предполага нещата да си гледат с едно намигване, ами и през цялото време сякаш го е правил и самия той. И към собствените си текстове, и към ревизията на някои от по-ранните си писания, и все неща, които ми позволиха да
аз да си позволя да вляза по този начин в една тема, която никак не е лесна, и се надявам да съм успял да го направя. Още веднъж благодаря на организаторите и за изданието. То никак не е лесно да се направи. И благодаря още веднъж и за поканата за присъствие на конференцията и участието в тома. Благодаря ви. Благодаря, Ники, и за думите ти, и за това, че на всички етапи в работата се включи и в конференцията, и в тома. Много приятни изказвания, освен че полезни. Приятно ми е да ви чуя по този конкретен повод. И също така да ви видя, че сте в добро здраве и разположение на духа. И се надявам така да си останем. И тук присъстващите, и тези, които не можаха да се включат. Нека пак да сложим запетайка, както колегите от Пловдив сложиха традиция с запетайките, и да се готвим така за следващата инициатива, съвместна работа и среща. Ако няма друг, който иска да се изкаже, аз ще закрия така официалната част. А за неофициалната, понеже нашия център на книгата най-бъл, който е така част от целия издателски комплекс на университета, има тази хубава традиция да организира тези представи на новите издания. В традицията на Яве влизаше винаги чаша вино. Тая чаша вино ще отложим, като паднат ограниченията. И се надявам, че ще намерим повод да се съберем и да се видим така вече кръв и плод, както гласи израза. Благодаря на всички за участието, за това, че тук се включихте. Малко техническите параметри, мисля, че спряха някои хора да се включат, други бяха заети, но може би ще имаме повод и така в по-широк кръг да се съберем, макар и без официално обсъждане на тома. И се надявам да намери своята аудитория томчето ни, да има хора, които да го прелистят, да така си харесат нещо от него, пък ако има и критики, те винаги помагат за усъвършенстването и така да вървим напред. Така че дано да има така читатели. Ами това е, да ви пожелая, не ми се иска се разделяме и да не ви задържам твърде дълго, да си пожелаем здраве и така щастлив финал на годината и много по-щастлива, надявам се, поне в така външните обстоятелства по-различна следваща година, в която ще направим нещо друго така интересно, което да ни събере. Благодаря, Меги. Благодаря на всички. Радвам се, че ви видях. Чао, чао. Благодаря за изданието, за срещата. Бъдете здрави и до нови срещи.